Записва ли сега? Ето кажи ни сега, ако останем, вече ще го зачукам. Записва, да? Не може да не намеря. Влязах. То въобще не беше интересно. Айде, оставаме. Дали е река или е път? Да, Не знам, път е било едно време, ама не, стига човек. Там няма мърдани вече. Добре. Не съм убеден. Решиха, че стига до тук. Добре, слез пеша и виж докъде стига. Чакай да я видим, ама как ще видим? А тук дали си мога да обърна да се излезем като хората или не? Между другото, прекалено лесно беше. Тя да ни дърпам дяволите, сега ще видиш кое е лесното, Адрианчо. Ако искаш да е напред, влез хубав пътя, бе. Маймунчо, как се оглежда? Няма, не е интересно. Не успешен опит. То трябва да си отвън.